Здравейте, скъпи приятели! Отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Ивайло Стефанов се интересува от малко повече информация относно магичния режим на работа на диференциала при автомобилите на Мерцедес, в частност в този на Льюис Хамилтън, вследствие на комуникацията между Пит Бонингтън и Льюис изпраща и съответния линк към тази радиовръзка. За какво точно става дума в този Deep Magic Mode? Значи, доста така информация потърсих по въпроса дали има възможност изобщо да бъде направен някакъв специфичен режим на работа на диференциала, който да е различен от този, който по принцип автомобилите има. Оказва се, че не е така, че диференциала всъщност се регулира и изобщо се конфигурира преди началото на всеки състезателен уикенд. Разбира се, всичко зависи от типа трасе. В Монте Карло, например, изискванията са едни, на Монца са други. И използването на тази фраза иде да подскаже по-скоро за някакъв специфичен режим, но пак от предварително избраните за конкретно място. Пилотите са в състояние да променят стегнатостта на диференциала в хода на всяка една обиколка, буквално във всеки завой, и не е задължително обиколка след обиколки на едно и също място да минават с едни и същи настройки. Просто могат да ги променят зависимост, примерно, от състоянието на гумите. Въпросът продължава с това дали тази работа е свързана с съединителя. Да, в голяма степен. Примерно при претоварен на старта съединител и недостатъчно добра работа вече в хода на състезанието, пилотът е в състояние да променя и настройките на диференциал. Всичко е свързано, разбира се, да избира и предавките по различен начин тогава, когато това е необходимо. Тъй, че възможностите в тази сфера са доста големи, но не са специфично обусловени автомобил за автомобил или в конкретната ситуация. Примерно няма го този режим специален, който има за движещата система, само в квалификационен режим, в квалификационните една-две обиколки, когато и разхода на гориво е в максимална степен и всичко останало. Тъй, че това бих могъл да отговоря. А иначе, като цяло, Мерцедес категорично превъзхожда всички съперници в момента, като характеристики на двигателя, от гледна точка на въртящия момент, от гледна точка на това, че автомобил излиза много по-добре от завоите, че вътре в самите криви също поведението на двигателя, на задвижването е по-добро от това, което имат съперниците. Това е свързано с работата на самата задвижваща система. В същото време задвижващата система е с по-ниска консумация и то значително по-ниска от тази, която имаше при Ферари. Мисля, че стана всеизвестно как в Баку Мерцедес завършиха с 7 кг гориво в резервуарите при Ферари, едва горивото стигна за да завършат. Поне така твърдеше моя колега Нунес, който е доста добре запознат с всичко това, което става в Ферари. Тъй, че той винаги е един комплекс от много елементи, които трябва да се напаснат. И в огромна степен Мерцедес превъзхожда Ферари по отношение на работата на окачването, аеродинамиката създава по-големи сили на притискане. Да, абсолютно прав е Ивайло Стефанов, че в бавните завои аеродинамичното притискане не е толкова съществено, тъй като самата скорост на движение на автомобила е не толкова голяма, за да може ефекта на натискащия въздух да е кой знае колко важен, но в крайна сметка, наистина, диференциал е един от компонентите и точната работа и с него, както с останалите компоненти, дава предимство. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.